Windows 12 от Стара Варна или 12 прозореца към миналото. Какво ще се открие за днешния прозорец номер 2? Клоше, Федора, Тюбитейка, Будьоновка, Идиотка, Балаклава, Борсалино. Това са разновидности на нейно величество шапката. Знаем изразите «скри ми шапката», «свалям ти шапка» или това, което звучи в момента. Разрешението на Джо Кокър да останеш по шапка. Страсти витаят около този аксесуар. Варна не прави изключение. Месец май 1906 година в центъра на вниманието е цилиндърът. Вестник «Свободен глас» алармира. Едно усилено търсене на цилиндри и фракове. Подсказвам. На 18 май с участието лично на княза се открива новото пристанище. Дрес-кодът е указан и това е накарало мнозина от канените да ходят по дюгените, по домовете на приятели и познати да купят или наемат цилиндри и фракове. Явно не всички са се здобили, да е имало сред официалните гости и хора простичко облечени и със сламени шапки на главата. Във Варна победител в раздела поддържаща роля е сламената шапка. 1938 година в рубриката «Женски свят» на вестник Варненски новини в модните съвети за сезона четем: шапка от бяла слама, изработена във вид на цвете, с бледо зелена панделка около врата или под брадата. Панделката я имам, остава сламата и ще съм в тренда. Истинска търговска война се вихри 1925 година между шапкарниците Чехия и Бохемия. Чехът Вацлав Кабът, собственик на Бохемия, обвинява конкурента си Д. Илиев в нарушаване на авторското право. Вика го на дуел да излезе на конкурс за първенство по изработване на нови дамски и мъжки шапки в присъствието с комисия от всички шапкари от града. Чешити са си тези шапкари. Зад фронтовата линия скромно, но достойно стои Ана Курцберг. Важно за дами. Пристигна нов специалист-майстор от Париж и почна да чисти, боядисва и префасонира по последен европейски начин всякакви дамски шапки. Но българският шапкар Д. Илиев предупреждава: пазете се от самозвани парижки и чешки майстори. Явно в тренда е призивът изберете българското. Шапките продължават да са шик, стил, характер. И днес във Варна има шапкарница, където е запазена магията на този аксесуар. Но накрая една добра новина долита с вестник Северна поща. Телеграма. Нови дамски и детски шапки. На учителки с 20% намаление. Специално за госпожите. Адресът е при магазин Париж, улица Владислав 45. За тях, учителките, има и други намаления, но ще са зад следващ прозорец.